Добро утро на следващите ни гости, професор Ивайло Дичев, културолог, и господин Владимир Чуков, арабист. Кръстили сме темата... И аз съм професор. Извинявай, да, добре, тогава професор. Да, стане. Аз съм вече. Вече е професор. Да. Тоест, okay, имаме двама професори. По темата сме кръстили буре барут или кой пали националистическата вълна в България. Въпреки че кадрите бяха от това прословото дело, за което се говори доста време, искахме да обобщим малко нещата, защото ни се струва, че по различни линии всъщност се има едно напрежение на националистическа вълна. Може да е във връзка с зараждащите се избори, всъщност отговорите ще ги търсим от вас. Вие наблюдавате ли някакво напрежение, професор Дичев? Ами, въпрос има два аспекта. Един е медиен, да кажем, другия е по съдържание. Сега, като погледнете малко назад, ще видите, че непрекъснато в България възникват някакви такива дразнения, обиди от нещо. Последната обида беше около някакъв... какво беше? Някакво изследване там за учебниците, нещо, Ботев, някаква така история. Да. Избликнаха някакви страсти, отново всичко изчезна. Всяка година по едно такова нещо. Преди това беше с Давид Черни, там с една инсталация. Да, да. Води се процес срещу този рапър сега в момента. Наказателен процес, абсолютно сюрреалистичен момент. Това, нали? Значи, непрекъснато някакви обиди се генерират. Виждате, че съвсем същото става в други бедни места, арабския свят, в случай имаме предвид, нали? Но нещо им казват, някой им казва нещо, че трябва да се обидят. И те изнъж избликват едни такива... казва медиен аспект, това, което стана с този филм, например, нали, за пророка Мохамед, то нямаше да е възможно, ако нямаше интернет. Ако този самодеец, копт, нали, американски, не го беше качил трейлера си в интернет. Не го бяха видяли. Значи... Ама и там се оказва малко като с песента на Мишо Шамара, която преди 3 години е изпята, няма, преди година и половина сезирали избита, прокуратурата, да. И сега. Да. Ония филм също, да, мисля, че седи в YouTube една година или колко беше. Забравих, но много време. Въпросът е следния, нали, че тези страсти, как се генерират тези страсти? Нали? Ето, вземете сега примерно страстите около, съвсем друга тема, нали? Страстите около шистовия газ. Съвсем друга тема. От една страна седят ни учени от БАН и казват, ами чакай, не знаеме, още може би, може, може би, не може. От друга страна имаме ни клипове в YouTube, направени от самодейци, където се пуска, някой пуска водата и отдолу изнъж тече огън. И ужас, ужас. Не. Значи, защо се вярва повече на самодейни неща, които се въртят из мрежата, на това, което по социалната мрежа ти праща някой, нали? Отколкото на старите институции. Това, значи, е много обществото важен, на недоверието. Абсолютно е подкопано недоверието в експертите, в правителствата и така нататък. Това е нещото, което трябва да обсъдим. Разбира се, зад тези стихийни неща в интернет седят, разбира се, някакви хора, които подбуждат това нещо. Аятоласите на националното и в нас, и у нас ги има, и там ги има, нали, които си използват тази работа. Как четете, професор Чуков, нали, с извинение, че объркахме в началото титлата? Няма нищо. Общо взето, аз съм ваковски професор. Да, това се гордея с това. По старата система, не по новата, по старата. Т.е. когато беше централните критерии. И това вече малко така към академичната общност и към новото законодателство. Така една, забележка. Да. Как четете случая в Пазарджик с делото срещу 13-те имами? Това, което е много неприятно, поне според мен, зададат ли се някакви избори и някой почва нещо да, нали, да чопли, да рови. Ако си спомняте, преди местните избори, или т.е. не, преди предните парламентарни избори, пак имаше такива ни истории в Рибново, ако си спомняте. Спомняме си, да. Имаше някакви там изявления за, нали, такъв бил радикален истиан, пък този кмета, как му беше Ахмед Пашев. Ма тогава беше политически цирк. Яне, не се лъжа, да, беше. Данс и така, да, нататък. Точно. Мисъл, по-различна беше сценката. Сега е съд, който води дело срещу голяма група хора, 13 души. Всъщност бих казал, че това дело е половин прецедент. Казвам половин прецедент, тъй като преди около 4 години имаше подобен тип обвинения, което не стигнаха до съда срещу хора, които бяха направили сайтове в интернет. Тогава прокуратурата не успя да си формулира обвиненията, така че на практика нямаше съдебен процес. Очевидно, че сега прокуратурата според тях е събрал достатъчно данни и е тръгнал някакъв процес. Сега какъв ще бъде той, как ще завърши, не знам, не мога да, нали, просто не би било редно да се предвиди какво ще стане, как ще стане, но като гледам, все пак ние сме европейска държава, правова държава,
подобно нещо, общо взето не виждам да е така чуждо за европейската практика. Буквално вчера в Daily Telegraph английската кралица се позаинтересува защо един от радикалните шейхове в Англия, Абу Хамза Ал-Масри, продължава да бъде в Англия, след като 2004 година е осъден за насаждане на омраза, продължава да бъде в Англия, продължава да проповядва. Тя самата се заинтересува от и попитал съответните институции. Така че в Германия това лято беше направо пена вакханалия. Има предвид, там имаше едни истории с едни салафити, които бяха арестувани не случайно сега по време на кажете, този... Кажете, какво е салафит? Защото тая дума, 99% от хората не знаят какво означава, ние също не знаем. Ако позволиш, в материал вчера на 24 часа има едно разследване, където салафити пише в скоби радикални ислямисти. Това верно ли? Значи, вижте, цяло да кажете какво е, да речем, някаква школа в една религия. Значи, колкото учени, толкова си мнение. Значи, салафизма е една икуменическа формула в рамките на ортодоксалния ислям. Той се е появил някъде 9 век, тогава, когато се появяват две школи за правотехника. Едната е школата на прецедента и школата на хадисите. Тоест, те призовават всички мюсюлмани да се обединят. И основният принцип е единобожието. Само, че кое е единобожие? Това, което те го изповядват. Всички, които не изповядват това единобожие, което те налагат, включително и за мюсюлманите. Сред тях, да. Например, техните най-големи опоненти са шиитите. Така. Тези атентати в Ирак, които ги виждате нееднократно, това са точно Ал-Кайда салафити, които взривяват мавзолеите на шиитските имами. Тоест, според вас може да се направи връзка между салафитството и радикалния ислям. Това ли казвате сега? Значи салафитството е един от. Значи, те са няколко вида. Например, Саудитска Арабия. Ето някои казват Саудитска Арабия, но държава, с която ние имаме дипломатически отношения, които са първи износител в света. Само, че те имат друг тип салафитство. Друг тип салафитство. Например, големият идеолог на салафитите е Ибн Тайми, един богослов, който е живял през 13-14 век. Спорят хората на Усама бен Ладен, т.е. неговите последователи, дали те са реалните приемници на идеите на Ибн Таймия или улемите Саудитска Арабия. Добре, тези нашите какви са сега? Нали? Те са, твърди се, че са учили в Саудитска Арабия част, друга част са учили тук с пари от Саудитска Арабия. Кои са, в смисъл, как да се ориентираме сега тези хора, които ги виждат и зрителите на монитора, радикални ислямисти ли са, не са ли? Значи аз не мога да отговоря на този въпрос, тъй като аз не съм чел обвинителния акт. Нямам представа точно каква е литературата, която е взета, а още пък най-малко съм контактувал с тях. Така че това е като цяло салафистото, първоначално няма политически цели. То е една система от поведение. Ясно, то се вижда на пръв поглед, че това са хора, които имат определени поведенчески черти. Вече въпрос е дали те си поставят политически цели. Затова тук е огромната разлика, всъщност това е големия дебат сред учените в гилдията, докъде е политически ислям и докъде е радикалния. Едното е цел, другото е средство. Да. Значи има тенденции, които проповядват едното, има тенденции, които използват второто. Въпрос е да не използват второто. Ето хората на Усама бен Ладен, те казват, ние сме салафити, и ние призоваваме за самоубийствени атентати. Докато има такива, които директно го отричат. Да си позволя съвсем логическо такова едно, да предложа едно такова разграничение. Едните хора са традиционалисти. Салафити, вахабитите в Саудитска Арабия, това са хора, които буквално спазват буквата на традицията. Както има думата фундаменталисти идва от Америка. Нали? Това са презвитерианците на края на 19 век, които искат да се върнат към Библията буквално. Това е едно нещо. Друго нещо са някои учени правят тая разграничение между ислямисти и фундаменталисти. Ислямистите са модерни хора. Те искат да използват модерните средства, самолетите, с които да правят атентати, да вкарат исляма в училище и така нататък. Те искат експанзия. Мисля, че това, тези две неща са сложна комбинация, разбира се, но трябва да правим разлика между политически ислям, който, разбира се, е много опасен нещо, и този традиционалистки ислям, който аз лично бих със всички сили ангажирал държавата да малко да просъщаваме тия хора, да им обясняваме, че някакси наука се е появила междувременно, че някакси света се е променил и че трябва духовните послания да се четат в един метафоричен план. Това същото мисли и за християните. Абсолютно същото нещо. Когато един човек се хване за буквата на Библията, нали?
той става малко неадекватен свят, в който се пращат ракети на Марс. Да, значи, но ефекта, ние ги нападаме, то скапсулираме ги, нали така? Те си търсят защитата в това, така, което... Трябва тук съвсем друг подход, трябва да им се помогне. Това, което поне гледам от тия хора от Пазарджик, те ти казват, ами ние нямаме работа, ние нямаме никаква перспектива, единственото нещо, за което може да се захванем, е това. Нали, по същия начин, по който човек, който е болен, и няма кой да го излекува или няма пари да се излекува, отива на Кръстова гора да преспи там с надеждата, че ще... Нали? Това трябва да ангажираме усилията на обществото, за да посвещаваме тия хора, да ги вкараме в модерността. Нека си запазят своето духовно измерение, но не в буквалния смисъл, който е абсурден. Докато ислемистите е нещо друго. Ислемистите, мисля, че Ахмединеджад бих го определил по-скоро като такъв политически ислемист, не толкова като традиционалист, който се опитва атомна програма. Не знам дали Мохамед е говорил нещо за атомни бомби. Не? Искам да кажа, това е друг тип и там сме наистина във война. Там трябва много сериозно да се действа. Но подкрепям професор Чуков с това, че преди малко си го говорихме. Колкото повече шум се дига около на такова нещо, толкова по-съмнително става то. В момента, в който видим по телевизията някакви тежко въоръжени хора да нахлуват в някакво идилично българско селце в Родопите и да изваждат някакви роти, да казват тук ужас, джихад и така нататък, очевидно тук става дума за някаква манипулация. Тези неща се правят тихо. Може ли да се направи връзка между делото за радикален ислям, разследвания някакви на ДАНС потенциални, и в края на краищата, поне не знаем да има движение по разкриването на атентата в Бургас. Неговата подготовка, това дали е в България или не. Ами, за атентата в Бургас знам колкото и вие знаете общо. Заето дори може би вие знаете повече от мен, тъй като всичко това, което знаем от медиите. Там според мен факти, които си взаимно противоречат. Нали, изведнъж видяхме това малкото, нали, клипчето с този, който изглеждаше скандинавски тип човек. А се оказа, че главата на човек, който е 100 кг, а този човек не е 100 кг. След това, че бил от някъде от Западна Европа, след това бил България. Така че това са неща, които само се някакви тези, някакви неща, които обикновено в Европа излиза съответната институция и казва, значи този е такъв, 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 такъв. И се, това, което е много важно, да се види какъв му социалния профил. Откъде е? Откъде евентуално, ако това е, нали, прокрадна се идеята, че просто това дори не е камикадзе. Че са го изпързалили там по някакъв начин. Пак ви казвам, това можем само да гадаем. Можем само да гадаем. Къде е евентуално, ако е такъв, ако е радикал, къде е бил обучен, коя организация. Просто една визитна картичка. Всичко това съответно се има се предвид от тук на сетне. Но сега тук в медиите да гадаем, да правим предположения, това го прави държавата. Ние сме правова държава, европейска държава и така го правят всички цивилизовани държави. Тук въпросът ми е в края на краищата, има ли къде да е бил обучен примерно този човек или който там е замесен с атентата на българска територия, както да кажем има лагери на Ал-Кайда в Пакистан и така нататък? Не мога нищо да кажа дали има такива български граждани. Това, което ми направи много неприятно впечатление, ако си спомняте, новините преди около 10 дена бяха заловени двама български граждани, членове на терористична група, свързани с радикален ислям в Дагестан. Бяха осъдени в Чехия. Дори в новините на БНТ мина. Така че очевидно, че може би трябва да се правят някакви анализи в тази посока. България, поне според мен до сега, беше много ясно чертана като буферна държава, като коридорна държава. Тук, да речем, дойдат, се поскрият. Престоят си тук. Нали, аз съм, нали, специално винаги съм давал примера с едно от мегаделата в Египет, те наречените завръщащи се от Албания. В края на 90-те години група от египетския ислямски джихад, чийто лидер тогава беше Айман Залахари, който сегашният лидер на Ал-Кайда, се опитаха да взривят американското посолство в Тирана. Някъде около, може би, една група от 7-8 човека. Единият от тях е бил за известен период от време в България. Той е бил на територията на България, бил е... Това е от край време. Да. Карлов, Чакала, Бекир, Челенк, да, и така нататък. Че, други известни хора по времето на добрата стара държавна сигурност, да, са пребивавали тук. Оттам насетне вече работа на службите да знаят кой, какъв е, защо е. Специалисти, имам предвид експерти като мен, единствено можем да четем сайтовете, ислемистските форуми и общо взето, например, много впечатляващи са трудовете на Абдула Азам. Това е духовният баща на Усама Бен Ладен, който всъщност реално създава
алкаидизма като течение вътре в салафистото, което пише и за България. Нали, по време на възродителния процес, той е убит 89-та година. И много интересни са неговите виждания, как вижда той България, комунистическа България, нали, по време на възродителния процес. Просто много интересни заключения могат да се направят, но пак и обобщения. Професор Дичев, само накрая да се върнем към началото, това, което казахте, ако се разпадат някакви нива на доверие институционални, коя е следващата, кой е следващия етап всъщност, на къде отиваме? Тези хора се връщат към вярата, т.е. те въобще са от друга епоха, но какво тези са шистовия газ? Това е един много тежък проблем, който, за съжаление, в целия свят го виждаме. Това демодернизиране на света, така да се каже. Но аз друго нещо си мисля, че трябва да кажем първо, нали, че злоупотребява се с културата. Значи, културата на исляма се използва като една шапка, в която се съчетават различни неща. И аз затова направих този акцент. Имаме едни традиционни хора в село Хикс, нали, в България, които някакси останали без работа, нещо се хващат за тази последна сламка, която е буквалното практикуване на някаква религия. От друга страна имаме тези политически ислямисти, които са градски хора. Те са глобални хора. Те се използват мобилните телефони, те летат с самолети. Те не са селски хора. Нали? Ние слагаме на едно място двете. Нашите много кротки мюсюлмани български, които са голяма част от тях са селско население, понеже образованите турци обикновено емигрират. Тези хора, които живеят в големите центрове мюсюлмански в арабския свят. Значи, тази амалгама, нали, тя генерира тия страсти, периодически, нали, някакви ужаси, някакви омрази, нали, и това е много опасно. Значи, това трябва първо това да го разбираме, да много ясно да идентифицираме кой е врага в случая, кой е политическия враг. Кой са, нали? Аргументация... И от друга страна, кои са другите хора? Нашите хора тук, те имат нужда, казват го нещо от друго. Те имат нужда от български ислям. Българско преподаване на някакъв вид европейски тип ислям, който да е съчетан с нашите ценности. Значи, разделянето на църквата от държавата, на светски закон, различен от духовния закон и така нататък. Тези неща трябва тук да се случат. Трябва да се случат от друга. Това е много важен момент, между другото. Това е една тема. Аз съм сигурен, че ще се съгласите. Това е тема, ние трябва да свършваме. Другата тема, която не можахме да хванем, ама да вземем другата седмица да направим такъв разговор за дежурните националисти по българските медии, където, нали, щом изникне някаква такава тема, има 2-3 имена, сега да не ги споменавам, ще ги поканим сигурно другия път, които от името на кого, как и защо неясно говорят, палят се, бият се в гърдите и така нататък. Но тук да приключим. Добре. Много ви благодарим за това, че бяхте с нас. Изключително интересен разговор, сигурен